на всички, аз съм Илю. Тук съм за да направим превюто на поредното издание на Радио на Ръпа. Какво ще направим тази седмица? Ще направим нещо малко по-различно. Опитвам се да разнообразявам всеки път. Само се притеснявам в един момент да не се пренаситим от експерименти, но този път няма да имаме гост. По-скоро няма да имаме един гост, но как да ви го представя, сега ще стане ясно. Това чудо. Знаете, че вече излязоха видеорепортите от събитието Natural Hip Hop 2014 естествено, седма част на фестивала. Няма да ви дрънкам много сега. Видеорепортите са налични в 50stinky.com и може да гледате двата дни с по два видеорепортажа на ден. Всяка група е засегната, показваме по малко от всяка. Казал съм на момента емоцията каква е била на място, така че сори ако нещо звука пръщи или нещо такова, но на поле така се бачка. Що ви го показвам това? В предаването този път ще чуеме аудиото от тези репорти. Обаче, освен всичко друго, ще направим една десекция на един чисто нов албум, който аз навсякъде тръбя, че това не е точно албум музикален, а е по-скоро учебник. Става дума за човека, който се смее на Явката Дългия и Мадматик, и то втора част. Човека, който се смее две. Казвам, защото ще чуеме не едно, не две, а цели 6 парчета от него. Мадматикът така се е погрижил за музиката. Аз съм супер впечатлен специално от дръмовете, от барабаните, които е създал и свирил и така. За подхода на Явката спрямо всеки трак от към изпяване няма да говорим, то не е голяма изненада. Те двамата стават все по-големи професионалисти. Радвам се, че за момента медийният интерес от средите, от всички не им повлиява толкова, поне видимо, на творчеството и така, но като цяло предаването не е конкретно за тях, въпреки че засегнахме албума доста сериозно и препоръчвам всеки да го изследва из основи, да го слуша поне малко по-задълбочено. До тук с тях двамата, до тук с Natural Hip Hop. Освен всичко друго имаме една много любима моя песен от албума на Евгений от Soul Cold Crew, албума Програмата. Песента се казва Аз съм човека, в изпълнение на Илия от Логопед на Греговор. И това е, що се отнася до българския хип-хоп. Извън него имаме следните бандюги. Ще слушаме Lazy Bone, ще слушаме Brand Nubian, TQ, ще слушаме Vibes Cartel и Barrington Levy. Ще слушаме още Green Out македонците. Просто тази песен не мога да спра да слушам, много ми харесва тая рапли, която е с клипа, а като цяло албума им е много хубав. Имаме Андре 3000 от Outkast, имаме Devin the Dude, който всъщност участва в два трака. Имаме Snoop, който също участва в два трака, но един е с Dog Pound. Имаме Wiz Khalifa с старо парче, не е от новите му тракове, не е и с Snoop Dogg, нищо че ги чета така един след друг. Имаме Zero, имаме Bumby също в два трака влиза, имаме Spice One. Между другото, това предаване би трябвало да се хареса супер много на всички West Coast фенове, но лято е, жега е и някакси натам е дърпа. Между другото, на TQ парчето е лайв версия на West Side, неговия трак, като заговорих за West Coast и да, това е хим, така или иначе. Ice Cube имаме, как West Coast без Ice Cube, Rapping Forte, South Central Cartel, къде, как West Coast предаване без тия лица и много други има, които липсват естествено, но няма как, ограничени сме от към време. Имаме Outkast, имаме Killer Mike, имаме дори Lil Wayne и парчето, в което той участва е направо, то не се говори там, слуша се и общо взето това е, което искам да кажа. В неделя 19 до 20 в ефира на Радио Бургас, канала на БНР за Югоизточна България, и от 20 до 22 пълната версия, 2 часа
Радио Видин, клона на БНР за Северо-Западна България. Цепиме си диагонала и си вървиме в клоновете на Националното радио. Фейсбук страницата на Радио на ръба чака всички ваши въпроси, предложения, поздрави и така нататък. 50stinki.com отразява всичко свързано с българския хип-хоп, включително и всички интервюта минали през предаването. Може да ги видиш там. Казвам видиш, защото знаеш, снимани са, така че последното, което съм качил е с явката дългия, препоръчвам ти буквално, брутално да го изгледаш, а и не само него, всичко назад. Предстои да кача интервюто с Булет, а от следващата седмица трупаме нови, така че постоянно има какво да се гледа. Това е Радио на ръба, тази неделя чакам ви и всъщност неделя играйте играта на Радио на ръба, тъй като в неделя теглиме новите награди, тия, които в момента текат, а следващия ден задаваме за следващата и така. Възползвайте се, това са безплатни хип-хоп аксесуари, албуми и така нататък. Айде, до неделя, чао от мен!